Ние, Стефан и Снежана, каним всички приятели, близки, роднини и колеги на сватбата на нашите прекрасни деца Банко и Гергана. Ще ни кумуват Тодор и Диана. Заповядайте на 22 юни 2025 година от 18 часа в ресторант Сбъдната мечта. За вашето настроение ще се погрижат оркестър Младен Бен. На 21 юни ще бъде каната от 17 часа в село Хрещени. Очакваме ви! Thank you.